Чували сте разказа за Елена, жената, заради чиято красота хиляди кораби поеха в морето и започна най-прочутата война. Сигурно сте слушали за доблестната битка край златните стени на Троя. 10 години. Най-хубавите в живота ни. 10 000 мъже. Най-доброто, създадено от боговете и мечтите за слава. Предвождани от моя брат Агамемнон, най-силният сред гърците. И от Ахил, който поразяваше 10 войни с един замах. Може би сте чували и за Парис, който казват предал родина и трон заради любовта. Но всичко стана другояче. Ще ви разкажа как точно. Аз знам. Аз бях там. Елена от Троя.